Аз съм Стелян Радев, занимавам се по принцип с театър, но правя и музика в свободното време. И не само в свободното. Що? Нали е яко млади хора в фестивал да правим купон? Ами пак млади хора, аз съм познал толкова други фондации, ама тази фондация я знам и пак млади хора правят си купона по барове, продаваме дрехи с хубава кауза. Доброто ми от нас, значи да, няма да съм сам, там ще свирим с Катрин и очаквайте нашето добро настроение и импровизация и надяваме се повече авторска музика. С една дума, ти току-що ме закопа. Не мога с една дума да опиша отворени гардероби. Отворени гардероби си е купон, от който всъщност произлиза нещо хубаво, а не само пияни хора с него. Много пластик. Един приятел казва на всичките ми други приятели да ми подарят китара в 12-ти клас, че аз въобще не съм искал китара. И аз си викам, какво да направя, сега трябва да се науча да свиря заради тях, защото са ми подарили китара и така. Ами аз моята не я храня с музика със сигурност. Честност, каквото чувстваме. Ако сме много щастливи между другото тогава, надявам се, че ще бъде един така щастлив концерт. Ако по някой път сме тъжни, удряме меланхолия, но ние няма сме тъжни, ще сме щастливи. В хора, които са добри в това, което правят, независимо от каква сфера. Ако е театрална сцена, ходя и пипам всички предмети и декори. Да, наистина. Просто да знам, че са там. Че... Така, музикалната сцена просто... Не е хора, не пипам хора. Ако музикална сцена, ритуала да си настроиш китарата. По-скоро мисля, че в 21 век хората си взимат от тук нещо, от там нещо, имат супер много информация и им харесват много различни неща и могат да ги съчетават. Така че не. Ами, сега, виж, кои са моля да прочети някой мейнстрим текст. В смисъл нещо, което е много известно и нека му видим текста. И в смисъл много слушани, много гледани или не знам как, нека му прочетем текста. Той е... Примерно, ако съм тъжен, има два варианта. Или ще пея нещо тъжно, защото ми кореспондира, или по-скоро ще е нещо весело, за да не ме кара да се чувствам тъжен. Така че, зависи от какво е настроението. Най-много рок-н-рол и рап. В смисъл, ако може и заедно, някъде може и заедно. Бих го бил два шамара, честно. Такива приятелски. Приятелски два шамара. Да знае, да си знае. Ами, тя ме избра. Звънна един ден по телефона, без да се познаваме и каза, аз тук искам да пея, имам дата за един бар да пея, обаче няма кой да свири с мен. И така се запознахме. Дай ще свирим. Заповядайте в Агора или в гората да слушате мен и Катрин 15 юни. Какво друго? Ще си отворим гардеробите. Отворете си гардеробите, отворете си сърцата, отворете си душите. Жаки, спри ме, моля те, говоря. Бъдете отворени, културно отворени за нас, но най-вече си отворете и гардеробите. Даже елате си с гардеробите, продайте някои неща, които ви трябват от гардеробите, за да си отворим и душите и така да помогнем и да си направим купона, като си отворим гардеробите.